Здравейте хора, аз съм Мате Тевенски и вече съм мембър в, в клуб Пингвин и говоря с приятеля ми Лори. Да, здравейте. Една рекламка да ви кажа. Ако не знаете какво е Майнкрафт, пишете Майнкрафт. Няма нужда, аз после ще съм пуснал един клип на Майнкрафт. Не, сега. Поне кажи в този клип как се инсталира Майнкрафт. Аз по 1000 пъти съм повтарял какво е Майнкрафт по клиповете ми. Най-много клипове си имал сам с мен, защо не си снимал с Емо, например? Не знам. Напоследък не се обаждаме двамата един на друг много. Аз му имам телефон. И аз също му имам. Тоест му имам телефона на майка му и баща му. Аз като самия не. Сега сме на Добре. Сега какво ще правя? Супер. Сега какво ли ще правим? О, сетих се. Така. Юпи. Някой да иска да се бием. О, супер. Аре бе. Къде? Най-накрая. По-добре да се махне от тук. Става скучно. Ще свиря в група. Зомби без лица. На какво мирише? А ти какво правиш? Лори! Лори? Да? Искаш ли да свирим заедно? Имам предвид в играта. Изчакай, че се инсталирам Cool Screenshot. Да, точно така. Аз му го изпратих. Той до сега снимал с камера вместо с screen capture. Да. Аз точно те питах за как да намеря screen capture, от който да не ми забиват клиповете. Аз че никога не съм го правил. Не си го казвал, че никога не си го правил. Никога съм използвал. Каза ми, че го правиш с някаква програма. Да, признавам. Спаса. Тя малко да си го увелича този звук. Той си е достатъчно. Добре, вече имам два. Окей. Как се включва той? Ще се споделя екрана. Ок. Мато, Виждаш ли какво прави?
Виждаш ли? Давай ти. Добре. Виждаш ли това? Тук ми пише, трябва да натиснеш и тук първо. След това старт. Тук ми пише стоп, защото съм почнал клип. А на теб ще ти пише старт и ако натиснеш старт, ще почнеш някой клип. Добре, аз ще започна. О, клипът е сложен. Ще ти пратя линк на клипът, който направих. За Майнкрафт. Трябва ли да го плащаш? А? Трябва ли да плащаш? Какво да плащам? Чакай. А когато го включиш, какво трябва да натиснеш? Enter Key, Exit, Cap, Testing. Натисни на тестинг. Ще се спра споделяването. Можеше направо тук. Готово. Добре, почна. Не е готово. Най-накрая. Добре, чакай. Чакай, че съм... Давайте първам, аз съм Смал и с мене АТТ Венски. Аз ти предлагам едно хубаво име, като например Соник 155, не знам. Само давам вариант и аз ще снимам клипове. Първият клип ще бъде на Купинг. С мен ще бъде това е, ако искате да играете с мен. Ама това е само за деца, аз много... Това е само за деца. Това е моя Зайка Лори. Напишете го. Той каза, че се срамува да каже на другите, че играе тази игра, защото си мисли, че е бебешка. Не, другите ще помислят, че аз съм тя е детска, играе си колкото искаш години. Аз знам мой приятел, който играе още. А той и в момента правим клипове едновременно. О, да, знам. Аз съм така... Добре, достатъчно.